Rajku, ne. Midjur, 28. Да, Midjur, 22. Midjur, Борис. Ева, ева, ева. Ева, тук, ева. Айде. Чо? Уми се бъркаш. Але, дигаме това. Бай, вие се виждате. Я. Камера. Йоли, веднага извади другата физиономия. Ми обидна. Аре, ти хваме бухи. Айде, бухи. Няма бухи, но. Годжи вика, че викали в неговия край блаи. Да. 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 Да.